открие пътно място на четвърто колело на пето. Не знам, го покажи. Но е да обаче да скобрим кино. А, че ги пущаш да го не стане. Че ги не знам. Се стои малко. Е, това обърна кора. Много време ги държа на... Не виж тия къде не тръгнат. Don't forget to subscribe!